Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте изпратили на нашата електронна поща. Сега ми се те да се спрънат темата, която е свързана с наказанията по време на състезанието в Мексико, в Малайзия дори преди това. Правилно ли бяха наложени тези наказания? Изобщо какво се случва в тази посока? Най-така широко искам да обобщя, тъй като актуалността на някои теми, за съжаление, вече е изтекла. Става дума за въпроси, изпратени от Симеон Денев, Мирослав Алексиев. Това, което трябва да кажем по темата е, че имаше едно съвещание в Женева, на което присъстваха ръководителите на шесте водещи отбора във Формула 1, Жан Тот, Бърни Екълстън, на което много дълго се говори по всички тези теми, които наистина вълнуват света на Формула 1 и за полянковците, и то по не особено позитивен начин. Самото присъствие на Чарли Уайтинг в Бразилия на пресконференцията в четвъртък говореше за това, че всички са наясно с проблемите, които има в тази област. Със сигурност голяма част от наказанията, които се налагат във формулата, не са с една и съща тежест при едно и също провинение. Каквото и да си говорим, има много такива примери и по-назад в историята на настоящия сезон и миналата година, и по-миналата година. Въпросът е какво от тук нататък ще се прави. Любопитно е това, че не излезе нито една конкретна информация за някакъв тип набелязани мерки, които да бъдат в сила от следващия сезон, с които този тип решения да бъдат много по-ясно предварително подготвени, за да няма подобни, нека кажем, спорове в една или в друга посока. Това, което все пак ще бъде направено със сигурност, Чарли Уайтинг го спомена по време на предпоследното състезание от сезона, това, което ще бъде направено, е да бъдат много по-ясно ограничени пистите като конфигурация, вероятно ще бъдат поставени отново много по-високи бордюри и независимо, че някои зони няма да бъдат покрити с чакъл, например, както беше в миналото, който със сигурност реално забавя движението на пилот, който е напуснал пистата, ще бъдат поставени такива ограничения, че да бъде гарантирано понижаването на скоростта тогава, когато даден състезател излезе извън състезателната линия, извън ограниченията на пистата, за да няма спорове, като в Мексико при пресичането на първия завой, дали Хамилтън загуби време, дали успя да ускори, изобщо какво се случва при подобни ситуации. При всички случаи това, което ще бъде наложено като промяна на самите трасета, ще води до намаляване на скоростта задължително при излизане от пистата, а пък вече решенията на комисарите и избора на самите комисари все още не се върви в посока на съставяне на един и същи екип от комисари, които да бъдат на всяко състезание, нещо, което между другото и самите пилоти предлагат. И тази група от технически лица и бивши пилоти от Формула 1 да взима едни и същи решения за едни и същи провинения на всяка една писта. Поне за момента това няма да бъде въведено, но ще бъдат направени промени, поне за сега, в пистите, които да гарантират в по-голяма степен загуба на скорост при напускане на трасето. Какво обаче ще има като наказание при контакт между двама пилоти следствие на който контакт един или друг пилот ще напуска пистата, ще бъде допълнително уточнено. Ще има промени, като, пак казвам, на първо място ще бъдат променени някои участъци на пистите. Пистата в Русия, например, също ще има някои изменения, защото и тази година имаше спорове за това кой как е преминал оттам. Благодаря за въпросите. Ще бъдем отново заедно скоро.